Често ли сега точно? Не, давай така. Би имало лорера и цъца на прист. Те ждат отзад. Да, ми не встъпват. Иска да се върти между колоната, виж какъв тъп прист. Букук. Ай, почваме ги. Ох! Бра. Хилни са. Бягай. Няма как, аз бях много малко. Ами сега? Тук са няма убиване този хил. Ма не, това е поп, точно му свърши маната сега. Само гледай да не пие. Най-хубаво знаеш какво е? Шо? Че и да пие, той има такова damage reduce след време. Ако не те вземе с дот. Там ми служи балон ли бе? Шой да пие. Ето пие, аз ти казах, бързо. Нямам робто. Пътвати. Ей, педарас. Фир. За какво не е лефник, като знае, че рано или късно ще умре? Няма старе, няма да се дам. Не бе, той ще умре. Пошла на маля хила. Уидъл Веном имаш ли? Как дали имам? Слагам му. Давай. Фирсън. Ефир. То сега ще го моли без на хил. Пие.
Ha.